Днес ще ви представим един великолепен струнно-лъкав инструмент, който е характерен за българската фолклорна музика и има крушовидна форма. Това е гадулката. Съществува голямо разнообразие от инструменти, наподобяващи българската гадулка из всички краища на света. От Италия до Турция, от Хърватия до Гърция и от Грузия до Иран. Предполага се, че всички тези разновидности на гадулката са потомци на византийската лира, считана за прародител на всички европейски лъкови инструменти. Сестрите на гадулката могат да бъдат намерени с различни имена, като критска лира в Гърция, лижерика в Хърватия, калабрийска лира в Италия, също кеменче в Иран и Турция, както и в някои части на България. По-настоящем можем да чуем този инструмент както в спокойна и бавна традиционна музика, така и в по-игривите и весели мелодии за танци и хора. Гадулката се използва както като солов и ансамблов инструмент, така и за съпровод на народни песни. Съществуват два вида гадулки. Обикновената има 3, а понякога и 4 основни струни, на които се свири, а под тях има до 16 резониращи струни. В района на Добруджа съществува по-малък вариант на инструмента, наречен копанка, състоящ се само от 3 основни струни без резониращи. Гадулката се задържа в изправено положение с помощта на кожен колан, който преминава от гърба към гърдите на музиканта. В него се поставя пъпчето на инструмента, за да го придържа изправен и плътно към тялото. Звукът на гадулката се получава чрез движението на лъка по струните, като същевременно една или повече от струните се притискат с обратната страна на нокътя. Пръстите на музиканта докосват само основните мелодични струни, без всъщност да докосват дървото. Гадулката е изработена от едно цяло парче дърво с форма на круша, като обикновено се използват череша, акация, круша, клен или други. Тоест, целият корпус на гадулката е издялан и издълбан от едно единствено парче дърво. Горната част се нарича глава. Обикновено има триъгълна или овална форма и там са монтирани различните дървени ключове, които служат за затягане или обтягане на струните, като по този начин ги настройват. През последните години най-широко използваните струни са метални, но в миналото те са били направени с червата на животните, вплетени на плитка. Средната част е известна като гриф или врат. Струните, които са натиснати от музиканта, преминават през него. В долната част е това, което би било тялото на инструмента и върху отвора му лежи тънка дървена резонаторна дъска с 2 дупки, които се наричат очи. В долния край на гадулката струните се опират на дървено столче, наречено магаренце, което е поставено над резонаторна дъска и са завързани за струнника. Под магаренцето се поставя една дървена пръчица, наречена душичка, която работи като усилвател на честотата на струните. Малко по-надолу има механизъм, наследен от цигулката, наречен машинки. Това се използва за деликатно регулиране на настройката на мелодичните струни с помощта на няколко малки винта. Пъпчето е изпъкнала конусовидна част, разположена в най-ниската част на гадулката и служи за закачане на инструмента за коженият колан на гърдите на музиканта. Последната част на гадулката е лъка. Обикновено той се изработва от дърво от върба в дъговидна форма. Неговата струна най-често се прави от косми от конска опашка, пирги, но все по-често се използват и синтетични материали. А сега ще чуем как звучи този прекрасен инструмент.